krásnou kapličku. Kope, da se budiš tu galeky si. O, ja zvuk i aspa, pa pesenta. Това не е ли сме се обиждогава и до Криси? Аз предполагам, че има доста различни претенции от закуска и всякакви други неща. Аз не бих си го пожелал. Ами аз го правя вече 4 години това правя. Аз се обиждам до Гала и Криси. Точно така. Айде сега. Да, ти гадам се обиждаш на... Разсесваш се. Ти към 11 се събуждаш. На първа реклама. Добре, на сън и на тема сме искам да ви разкажа за една тенденция. Мога да нарека тенденция, защото тя попаднала една шеста от света, просто защото се развива в Китай. Така че всичко, което се развива в Китай, засяга долу-горе една шеста от световното население. Всички сме чували за Casual Friday, небрежен петък, разпиштолен петък. Да. Но в Китай вече цялата седмица е разпиштолена. Там ходят в офиса, Криси, това ще те скандализира, да, по пижами. Това е новата мода. Разбира се, правят го хората от поколението Z и разбира се, като протест срещу прекалено бясната корпоративна култура, бизнес култура в Китай от миналото, когато, нали, всички се напедава на гъста, постоянно да изкарват пари, постоянно да са въвлечени в работа. Общо взето, виждате за какво става въпрос. Събужда се от леглото, слагаш една грейка, евентуално си миеш зъбите и си махаш горелите и отиваш в офиса. Ето по този, според мен, доста нелицеприятен и нечистоплътен начин. Аз предлагам тази тенденция да си я запазим в Китай, да вземем хубавите неща от Китай, като китайската храна. Ама и защо така нататък са заменили кимоното с пижама? Те имаха нова тема, много красиви разкошни кимона, които преспокойно могат да... Нищо не пречи да изгладиш пижамата и да... Ама не, това е едно, че е грозно. Второ, аз не знам как ще ги... В крайна сметка ти да се облечеш по някакъв начин. Това е уважение към теб и към другите. Освен това, ти изразяваш себе си чрез дрехи. Те да не би да протестират, че не са им ниски заплати. Едното е ниските заплати, но другото е, нали знаеш как сега младите хора им дай да са различни от всички останали. И относно това, че като не се обличаш добре, не показваш уважение към работата си, един вид издава, че не изкарваш достатъчно пари, не си достатъчно успял. Те точно това искат да покажат, че двете неща нямат нищо общо. И сега на глас, като разсъждавам, се замислям, че в Силициевата долина всички тези милиардери, които могат да ни купят и да ни продадат по 100 пъти, реално са доста underdressнати с един тишърт, който имат 100 такива в гардероба. Не изпъкват с някаква, кой знае каква. Да, има някои професии, които трябва да има някакъв дрес-код. Спомня си, в Народното събрание сме виждали доста странни работи. Ами в офис също, представи си, примерно, те работят в една енергийна компания. И пристига някакъв... Ако си в банка, няма как да стане. И те посреща този човек. Да, но аз си спомням, че примерно когато отидох в университет в Лондон, той беше американски университет, първи университет, в който учих, и там американците винаги ме шокираха, защото ние като европейци сме свикнали, така сме възпитани, че сутрин ставаш, решаваш какво ще облечеш, правиш нещо, някакъв опит да изглеждаш добре. Докато ходихме на лекции, те идваха действително още тогава по пижами и по джапанки. Кой си измил лицето, кой не въобще. И същото нещо съм наблюдавала в някои случаи, което още повече ме шокира. През годините, когато съм ходила на интервюта с големи звезди, седят журналистите и чакат. И съм виждала журналисти, които изглеждат наистина скандално. То не е въпроса да си някакъв, нали, топ красавец и излъскан и такова, но това е уважение към този човек, с който ще си говориш. Абсолютно. Мене и друго ме кара да се замисля обикновено. Сега не знам в Китай колко висока температура се стига през лятото. Но обикновено през лятото хората спят голички. Как отиват на работа след това? Смисъл? Трябва да си облекат пижама за работа, да спят голи, така ли? Дали ходи по самурайски меч на работа, Криси? Командо, как се казва Джой. Даре, не иска да те разбере. Не иска да ме разбере. Ама добре, една част от вас не ми завижда, особено на дамите, защото сега ние с мъжете, нали, знаем един същ душ, гел за коса и за интимна област и така нататък и сме готови. Вие, жените, по час, час и половина гримче, спиралка, роклята да се изгладят, да се сложат токчета, час и половина печелят допълнително дамите. Жоре, не е така, бе. Така представаш мъжа на такова. Не, ние също ползваме. Мъжете също по-бързо се оправят.
не знам. Това ти създава друго самочувствие. Все пак да изглеждаш добре спрямо. Не да си някакъв бляскаво облечен човек, но да си прилично, да... Не знам, аз не харесвам. Абе, Криси, и ние сме идвали с пижами на работа. Ако си спомнеш, даже и Гала беше с пижама. Това беше за скетч. Абе, скетч, ама ти беше с много изискана пижама. Според мен тази история дойде много и от пандемията. Когато всички работеха в къщи, когато се срещаха с колегите Zoom по пижами и това някакси остана още от тогава като чили. Обаче аз искам друго сега да допълня към тази история с една друга история, защото веднага ми хрумва естествено като жена, че тези хора, ходейки на работа по пижами, това значи, че не слагат сутиен. Най-вероятно под тази пижама. Което в крайна сметка, някакво се лъжим, си е много удобно да си бе.